Добре дошли на Денят на Земята. Аз бих искал да отбележа, че всеки ден е Денят на Земята, но ние имаме специален ден днес. На 22 юни е денят за теб, не е май 20, на 22 май. Ще бъде юни. Окей, прекрасен ти. Няма много думи. Искам да отбележа, че има толкова елементи на красота, които се появяват, които са достъпни в света, но ние сме научени да не ги получаваме. Тъй, че част от това, което искам да направя днес, момент само, променям неща в камерата си в момента. Част от това, което искам да направя днес, да отворя различна врата за получаване, защото ние не знаем непременно какво е достъпно, защото продължаваме да се опитваме да построим всичко според хората около нас. Пресова, че имаме това огромно същество, което да пренася към нас през цялото време. И ако можем да го отбележиме, доколкото можем, и да отворим, да се отворим, да го позволиме, има тогава различна възможност, която е достъпна за нас. Между другото, ако не знаете какво е EC, това е енергийни синтетези на единство, на единение. Това е енергичен начин, по който аз допринасям към вас това, което ще ви позволи да имате връзка с всичко по различен начин. И не мога да си помисля по-добър начин, освен Денят на Земята, за да направим това изучаване. И за това го правя безплатно за всеки, защото живеем на тази планета заедно. И когато един от нас получи, тогава всички други, вратата се отваря за всички от нас да получим повече. Толкова много неща се променят. И едно от нещата, които аз бих обожавал, вместо да гледаме идеята, че структурата да се разтопи или да изчезне е грешно. Какво, ако го погледнем, че това отваря врата към светът, който ние винаги сме се надявали е възможен. Всичко, което не ви позволява да го получите, да го знаете. И всъщност имате тази перспектива. Какво е правилно за това, което аз да разбирам? Какво е възможност, което никога не е било възможно преди? Дори, въпреки че съм научен да гледам толкова неща, които са грешни, всичко това по типа Букзелин ще го разрешите ли, разсъдете ли, моля? Райте рокът бед поден по-гона и shorts, boys, poets and beyonds. Това е стейтмента за прочистване. Може да го намерите на нашата веб страница. Така. Ако искате, може да затворите очите си или не, ваш избор. Някои хора го намират по-лесно да достъпят да имат достъп до всичко това, когато се затворят очите, но по какъвто и начин да изберете да го направите е достъпно за вас. До определен начин, по който аз искам да го направя, това е да ви даря. И не много често ние усещаме много от това в този свят. Но какво, ако ти можеш да се отвориш, да погледнеш какъв дар ти си? Какво, ако можеш да се наслаждаваш на всичко това? И какво пространство това ще отвори за Земята, за природата, за всяка една друга молекула на тази прекрасна планета, която ще ти дари. Всичко, което не ви позволява да го усетите, знаете, разрушете, разсъдете, моля, райте рога да бъде поден по-гона шоц, boys, poets and beyonds. Ако замръзвам от време на време, извинявам се, защото съм на ранчото и интернета не е много добър в момента.
Всичко тук в всичко тук в провинцията е малко по-бавно. Отпуснете се и получете, мои прекрасни приятели. Ще престана да говоря за известно време. Ще бъдем това пространство. Ето го пространство. Тук има доста пространство. Дори ако сте в средата на града, може също да бъдете това пространство. Окей. Аз казах, в случай, че се чудите, те не са моят бекап, аз съм техният. Те не са моето покритие, аз съм тяхното покритие. Отново се извинявам, че замръзвам. Направих всичко възможно, което мога да направя. Но интернета определено не работи с мен днес. Просто му позволете. Прекрасен ти. Какво, ако всичко, което Земята някога искал да ти покаже, е момент, в който да го усетите? Какво, ако всичко, което животите са били? Какво, ако всичко, което животните са били за теб, можете сега да го усетите? И за някого, който смята, че не усеща енергия, аз бях точно по същия начин. Аз обаче можех да го приема много по-динамично, отколкото някой друг можеше да го направи. И какво, ако вие не сте грешни? Интересно, към външния свят вие сигурно изглеждате, сякаш гледате някакъв мъж, който седи на стол. Когато вие си мислите, че сте достатъчно луд. Чудя се каква доброта е достъпна за нас. Каква красота. И какво, ако сега е пространството? Да имаме леснотата, с която да актуализираме, да го имаме да се появи, да имаме леснотата да актуализираме всичко, което ние желаеме да живееме и да бъдем.
Аз знае, че има хора, които си казват в момента, какво правим? Отваряме вратите към свят на вълшебството. Но как? Точно така. Няма как. Как не съществува? Има пространство на бъдене, което е прекрасно. О, вау! Толкова съм щастлив, че вие позволявате на това да се появи. Има прекрасни хора по целия свят. В момента всички сме заедно и е толкова готино. Какъв дар! Какъв дар за теб? Какъв дар е вашето желание да бъдете, да следвате всичко това, дори когато другите хора не го разбират? Това е начинът, по който създавате различен и по-прекрасен свят. Окей, деца, нека да го засилим. Направете ми услуга и се свържете с земята по какъвто начин можете. Отбележете го. Още веднъж, по какъвто и да било начин. Някой от вас докосвате земята, но нека да отбележим тази връзка, която е винаги там. Вау! И просто кажете благодаря. И дайте да разбере, че сте благодарен за него. Защото по-голямата част от 8 билиона хора, които да не го получат, да не го отбележат, ние не трябва да бъдем тези хора. И всичко, което е необходимо, е половин секунда, където да кажем благодаря, земя, благодаря ти. Аз не зная много начин, в който ти благодаря, но искам да ви отбележа. Защото какво е за вас, когато направите нещо прекрасно и не го отбележите, и никой не го отбележи? Ние вървиме по този начин по земята и очакваме това да ни бъде дадено без дори да поискаме. Вие очаквате да получите и повече. И знаете, че земята ще ви даде. Тя винаги дава повече. Тя няма ограничения. Дори когато приемаме, не че имаме гледна точка, но няма ли да бъде хубаво, ако просто отбележиме това силно, мощно същество. И без значение където сме ние на тази прекрасна планета, ние сме принос към него, към тази земя, към това същество и какъв принос тя е за нас. Аз направих сеанс на един човек преди известно време. И тази прекрасна жена, която имаше рак, бяхме в ESB клас. И аз си се обадих, след като бях свършила класа. И
Тя имаше енергията на много така интензивна 60-годишна жена. А аз видях тази красота в нея, която през процеса на сеанса, който беше за 45 минути, можех да усетя как всичко това се разтопяваше в нейното тяло. И беше толкова прекрасно. Отвори нещо в мен самия, което беше толкова красиво. И аз излезнах навън, извън хотела ми, прекосих улицата, имаше парк пред хотела, в който стоях, и вървяйки обратно, първото, което видях, беше куче, което вървеше. И аз можех да усетя. Аз не виждам енергиите, но вие, ако ги виждате, не се укорявайте. Аз забелязах енергията на кучето и си казах, вау, никога не съм го забелязвал това преди. В същото време видях тази двойка, която бутаха количката с детенството, и аз усетих пространството на това бебенце, пространство, в което то имаше тази голяма вяра в своите родители. Аз тогава видях неговите родители и енергията почти ги нямаше там. В сравнение с енергията при кучето. С бебенцето беше също така огромно, но с родителите почти я нямаше тази енергия. И си казах, вау, какво ако ние можем да събудиме връзката с нашата земя, с нашия дом, и можем да оставим всичката структура, която не позволява това да бъде наше, да бъдем живеещият, събуждащ се гигант, и да знайки, че енергийно сме поддържани от земята, от всичко от нашето тяло, пари, дори тези структури, които са много строго извеяни. Но въпреки всичко има принос към всичко това и енергията на пространството, за което това е. Това е толкова прекрасно, когато имаме хора от Япония, от Мексико, Аржентина, някои други пространства от Щатите, тези странни хора от Словения. Ей! Вау! Аз ще ви попитам да ми дадете позволението да стигнем където можем да стигнем. Дори ако не разбирате, дори сякаш изглежда, че нищо не се случва. Между другото, повечето случаи, когато си мислим, че нищо не се случва, тогава най-много неща се случват. Но няма начин, в който да го сложим в кутия, в която да го разберем. И дори ако може да си го представите, нещо, което се нарича фантейшекс. Фантейшекс, те не приемат картини в главите си, но е много бърз начин, по който хората да го разберат. Интересно, тези хора са се правили грешни цял живот, но те просто никога не са имали възможността да бъдат отбелязани, защото никой не е толкова бърз. Окей. Приятели, ето ни. Не зная за вас, но това, което аз бих желала, е бъдеще на единение с всичките същества. Тези, които желаят да го имат, и тези, които не искате, ми отидете на Марс, ако искате, не знае. Но не е относно това да изключваме другите. Всичко е въпрос относно това да включим всеки, който иска да бъде включен. И да не правиме тези, които не желаят да бъдат включени, да не ги правиме по-велики или по-малки.
но също така да не бъдем примамени от това желание да раздвояваме хората, да ги разделяме. Какво друго е възможно отвъд всичко това? Боже мой мили. Отбележете, че понякога най-голямата промяна се случва с много по-малко думи, които използваме. С други думи, вие имате вашият опит и той ще се промени всеки път, ако слушате отново и отново и отново този запис. Не мога да го изразя в повече думи, затова няма и да се опитам да го направя това. Вашето същество знае. Вашето съзнание, вашият мозък се опитва да го контролира. Какво ако позволите на мозъка ви да вземе почивен ден? Вау. За първи път мозъците по света си казват: вау, аз работих доста усърдно, време да си почина. Вау. Свят без мозъци ще бъде прекрасен свят. Вау. Боже мой. Като Мики Маус и Фантазия. Само че това е симфония на същества.
Какъв дар? Какъв дар? Аз искам да ви допринеся това днес. Благодаря ви, че сте тук. Толкова хубаво. Вау. Вау. Има омекотяване и отваряне. Това е прекрасно. Вау. Това е интеракция, която е възможна през цялото време. Общуването през цялото което е възможно. Това е взаимодействието, което е възможно през цялото време, стига ние да сме готови. Ако забележите, всички тези звуци са принос. Всички тези същества, пълните, не е нещо, тази какафония, не е нещо, което да избягваме. Какво ние като хора можем да бъдем приноса към, да бъдем приноса, по който животните са. Защото ако имате група от хора, които правят тези звуци, ще кажете, по дяволите замълчи, но с животните, ние седим и казваме, продължавайте. Вау! Нещо толкова различно е възможно. Вау! Има нещо за тук сега. Това е бебе. Вау. Може би си позволете да вървите през света, знаейки, че към вас че има
принос към вас. Между другото, ако понякога отидете да гледате делфините или птиците и слушате и сито много тихо, те го харесват и ако ще дойдат при вас, ще дойдат. Вау! Има повече тук. Аз дори нямам намалка на идея да използвам думи, за да го обясня всичко това. Защото има енергии, които могат да бъдат направени под структура, но има други, които да разбиват структурата. Ако както нещата в природата не са структури, не са обясними. Да, знае, че замръзнах, но не знам къде и как. Вау. Вау. Какво ако имаме различен начин на бъдене с и около хора? Също така. Да видим, вижте какво ще се появи следващите няколко седмици. Дали ще има повече лекота за вас относно това? Защото нещо се появява, но аз и за него нямам думи да го обясня. Вау! Моля ви, позволете си да създадете пространството във всяко едно нещо. И го правите леко, по начин, който бавно, когато казвам всичко, има предвид всичко. Ако сетите как правим всичко това, и аз говоря за нещо, което е прекрасно, като например пари, думата пари. Ето тук парите. Структурата е каквото и да е. Всичките идеи на другите, на вашите идеи, на другите идеите. Толкова много други такива краклинг усещане. Но какво ако имате усещането за пари, където стрес за парите, които имате, вместо да напуснете пространството, което може да имате с пари, за сметка на
на стреса, който е около парите. Какво ако можем да позволим това пространство да бъде с парите. И лека по лека да позволите на вашата енергия да пристъпи към парите. Не знам, вашата свекърва или каквото и да било. И позволявате на тази енергия да бъде присъстваща и вие започвате различен разговор с нея. Тъй, че вместо всичко това, което е структурирано, което е яки, вие позволявате на пространството да бъдете, да усещате от него, вие тогава започвате да общувате по различен начин с тези пари. За някой от вас, вие ме изгубихте в момента, в който казах здравей, да зная, но опитайте го. Защото ако можете да донесете пространството в вас, тези пространства, които се отварят, пространството, ако може да имате пространството на твоето бъдене, дори да е свито, за каквато и да е била причината, когато вие обаче общувате като себе си, вие тогава създавате пространството и не трябва да се измъчвате с всичко това вече. Вие наистина можете да използвате вашето осъзнаване и вашата енергия да промените почти всичко. Имаме 8000 инструменти в Access и те са всичките относно вас да бъдете, да започнете да бъдете повече от себе си, вашето бъдене, да махнете всичките ваши гледни точки, които създават нещо, което е свито. И това е различен начин, по който нещата се създават и представят. За това вие да бъдете себе си днес. Благодаря ви. Толкова много неща изглежда, че не са достъпни за вас, които може би сега може да започнат да се появяват. И аз говоря относно пространствените начини, по които ние можем да бъдем и да общуваме в света. Ако се вземем повече от това, ще имаме много повече щастие и лекота навсякъде по света. И също така, мразителите не могат да спечелят вече. Защото ако ние наистина функционираме от това в света, те нямат нищо, което те желаят, което е всъщност да получават енергия от това да ви правят по-малки. И ако вие не го позволявате, те тогава продължават напред, защото нямат никакво влияние върху вас. И светлината, която вие желаете, да, благодаря, и лекотата, която ние желаеме, смятам, че моят кон иска да ви каже, разбирате ли го, хора? Разбирате ли? Да, аз се опитвам да ги накарам да го разберат. Леснотата, която вие желаете, която ние желаеме, може да стане нещо, да се превърне в нещо, което ние не само, че можем да изберем, но е истински продукт. Защото ако вие не позволите тези, които искат да ви смалят, да го правят, тогава 99% от времето те се превръщат в ваш поддържител или изчезват от вашия свят. И за да го поддържат всичко това, те тогава трябва да бъдат по-живи и да имат повече пространство. Writer Rocket bed podem pokona shots boys poets and beyonds. Wow. Има нещо друго, което се случва. Вау.
Вау. Вау. Вау. Интересно. Ами изглежда, че сме направили това, което сме дошли да направим, прекрасни хора. Толкова съм щастлив, че нямам на идея какво беше това. Надявам се, че беше принос към вас. Прекрасен ден на Земята. Най-прекрасният дар на този ден ще е ако имам повече по-щастливи хора на Земята. Какво ще е необходимо във вашия свят, за да си позволите да бъдете щастливи? Какво ще трябва да се промени? Какви са трите неща, които, ако трябва да се променят, ще бъде толкова лесно за вас да бъдете щастливи, че няма да знаете какво да правите за себе си? И има ли шанс вие всъщност да не им позволявате да се промените, тъй че да поддържате структурата, която ви позволява да бъдете свързани с хората? Всичко това, пъти по последен райдер, Робът Дебет, пътен по-клана, Шутс, Бойс, Повец и Бионс. Какво, ако вместо това вие осъзнаете, че има връзка да имаме, но е с животните и земята? И какво, ако вие може да имате усещане на такова единение, че това пространство, което формулира всяко едно общуване с човекът. Ако можем да донесем това пространство с вашето общуване с хора и вместо да вярваме, че вие трябва да оригами себе си в тяхната структура, да вкарате себе си в тяхната структура, ако вместо това ние сме това пространство, вие може да бъдете това пространство, където те да получат дарът или не, с без гледна точка от ваша страна, че те може да получат дарът на усещане, знаене, бъдене, нещо различно, което е възможно. Само казвам, може би вие сте приятели към света, прекрасни хора. Благодаря ви, че сте тук, благодаря ви, че сте на тази планета. Е интересно, защото за някои хора моите разговори може би изглеждат не такива малко лигави, но за вас, които го харесват, да, зная, хората са по този начин целият ми живот. Да, зная. Интересното за мен е, значи да бъдем по този начин, това е едно отбелязване. И между другото, всеки е различен. Аз никога не съм правил това. Аз не знае какво направихме днес. Някой, ако има идея, може да ми каже, защото много хора казват, изглежда, че направихме това или това и това. Имах това усещане. Имах това нещо, което беше се закопчило за мен за толкова месеца, обаче вече го нямам. Освободена съм. Прекрасно. Споделете. Така, по принцип, вие, ако се виждате като овцата ръвяща през водата, аз така понякога се виждам, има начин, по който да бъдем в света. Той също ни позволява да създаваме успех, без значение какъв е вашия начин на измерение. Ако е пари, да. Ако е бизнес, успех, да. Ако е успех и връзка, да. Ако е прекрасно, щастливо, излекувано тяло, да. Ако е да си богат, да. Ако е да харесвате вашето тяло, да имате повече леснота с други хора, да се наслаждавате на секс и да не го осъждате, да не се осъждате себе си и всеки го други го, да не приемате на никого тук осъжданията. Ако е да сте прекрасни, да, всичко това. Тъй, че това основното за съзнателността е, че е много прагматична. Съзнателността прави всичко по-велико. И
Както вие започвате да осъзнавате какво е възможно, използвайки инструментите на съзнателността, може да попитате колко трудно сте правили всичко до сега, за да докажете, че той има ценност. Ако искате, може би сега да го промените, сега е възможността, сега е момента. Ретро-като бе по-непогана шоу с Boys Poets and Beyonds. Аз ще правя поредица за създаване отвъд тази реалност, за всички тези, които сте толкова решени да имате определено име. Ние все още не сме създали името. Имаме Facebook група, която наричаме на уизардите, на вълшебниците. Там, едно от нещата, които ще правят там, е месечно нещо, дълго ще бъде цял месец, което ще включва сеанси като този днес за промяната на политическата идиотщина на света. Тъй, че ако искате да отидете във Facebook и да видите Earth Wizards Access Consciousness, или някой може да сложи линка в чата, може да поискате да се присъедините към това. Моето усещане е, че сега е пространството за нас всъщност да имаме стейтмент да се появят. И както Джон Ленън каза, аз може да съм мечтател, но не съм единственият. Окей, прекрасен вие. Продължавайте да мечтаете и знаете, че не е мечта вече. Е начин, по който ние можем да създадем различна реалност, която работи за вас динамично и за всички нас. Благодаря ви за това, че сте и прекрасен, честит ден на земята. Нямам търпение да ви видя, да ви прегърна на живо и да ви нацелувам на бузите. Чао, чао. Благодаря. Надявам се да се видим на следващия път. Чао, чао.